коментарът ти за матча? Коментарът за матча е, че като цяло имахме нужда от един такъв добър матч, да дигне малко и самочувствието и една добра победа за събота, да добре ще ни се отрази. Минаваш събота, каква е нагласата за матча? Еми нагласата да излизаме за победа, здрава битка и това е, каквото стане сега. Дербито всеки знае. Очакваш ли феновете да бъдат 12-ти играч? Еми, надявам се, то там на Комата му няма много фенове, защото виждате кой е, но ще се напълни сектора и това е. Добре.